Христос воскресе! На вашето внимание предлагам втора част на интервюто на Морфийския митрополит Неофит от Кипърската православна църква, в която той говори за това канонично ли е Украинската православна църква да не поменава руския патриарх и кога ще се проведе нов Вселенски събор. Въпрос. Украинската православна църква, ръководена от Блаженнейшия Онуфрий, преминава през много труден период в момента. Изглежда, че не всички иерархии и епископи на църквата знаят за това. Или пък знаят, но мълчат. С какво може да е свързано това? Отговор на митрополит Неофит. А ако епископите все пак говорят, то е някак нечленно разделно, сякаш се страхува да кажат цялата истина. Говоря за това, което се случва. Само Бог и собствената му душа знаят защо всеки от тях прави това, което прави. Старозаветните пророци, когато виждали сред народа, царете и водачите нещо, което не е съответствало на Божия закон, се противопоставяли, призовавали и народа, и царете към покаяние. Спомнете си какво направи пророк Натан на цар Давид. Когато Давид съгреши, пророкът не замълча, а повиши глас и го изобличи. И пророците бяха убивани с камъни заради думите си. Вчера според новия календар чествахме паметта на пророк Йеремия. Виждате ли какво е било сторено с него? Той беше убит с камъни от собствения си народ юдеите, защото не искаше да плува по течението заедно с тях. Има и празник на най-велики от пророците Йоан Кръстителя. Той разказвал на хората за покаянието, за това, че Месията идва. Но евреите не искаха такъв Месия, какъвто Бог им даде. Те искаха освободител от римляните. Политически, а не духовен избавител, който да ги избави от смъртта, греха и дявола. Те искаха Месия от техния мащаб. И защо арестуваха Йоан Кръстителя? За това, че каза открито на царя за неговата неморалност, че жена му е братовата му жена, че е нарушил Божия закон. А сега ние виждаме многобройни нарушения на закона на триединния Бог, който ни е разкрит в Новия Завет, и виждаме навсякъде наоколо да мълчи всяка плът в кавички. Малцина говорят открито, докато именно сега имаме шанса и възможността да издигнем глас най-вече сред епископите. Сега имаме възможност да се спасим чрез изповедничество и да водим хората към изповедничество. Да изповядаме истината за триединния Бог. Сега губим тази възможност. Въпрос. В момента в Украина църквите са масово превзети. Има случаи, когато са разрушени. В Львов една църква беше разрушена от багер. Има случаи на палежи, оскверняване на храмове. Коментирайте това от духовна гледна точка. Отговор на митрополит Неофит. Благодаря ви за този въпрос. Никой до сега не ми е задавал такъв въпрос. По отношение на физическото унищожаване на храмовете в Украина. Божествената литургия, постът и молитвата безпокоят дявола. И най-вече, разбира се, Божествената литургия. И то именно православната литургия, защото само в нея има Светия Дух. В литургиите, в кавички, на другите вероисповедания няма Светия Дух. И разбира се, вие сами разбирате, че зад Зеленски стоят други сили. А зад тези други сили се крие дяволът, който им диктува волята си. Точно както някой светец чува в себе си и в сърцето си гласа на Христос, на Светия Дух, усеща благодата. По същия начин, някой магиозник или сатанист чува в себе си гласа на дявола, гласа на изкушението. И този глас е негов господар, защото самият той е позволил на дявола да действа в него. И навсякъде, не само в Украина, но и в северния окупиран Кипър, когато за пръв път отидохме там през 2003-2004 година, когато се отвориха барикадите по пътищата, видяхме голяма трагедия. Църквите бяха превърнати в конюшни и джамии.
те бяха разрушавани. Това е основната духовна причина. Божествената литургия пречи на дявола. Затова, когато видях това през 2003 година, си казах вътре в себе си, трябва да направя всичко, за да има божествена литургия в тези разрушени църкви, дори въпреки всички ужасни условия на окупацията. И започнахме малко по малко да събираме нашите хора заедно. Първо няколко, после все повече и повече. Основната ми цел беше да върна благодата на Триединия Бог и на Светия Дух в окупираната част на Кипър. Защото там, където има православна божествена литургия, има и свобода от смъртта, греха и демоните. Има и друга причина за разрушаването на църквите в Украйна, социална и политическа. Враговете знаят, че православните хора, семейства, общности се обединяват около храма. И те казват: разруших храма, убих свещеника, сплаших епископа и хората просто ще си тръгнат. Когато няма да имат храм, няма да имат възможност да отслужват божествена литургия, ще се преместят на други, по-безопасни за тях места. Това е техният план. Те не искат цяла Западна Украйна да е православна, не искат православните да живеят там. Те искат да останат само унятите. И ще видите, че там ще се създаде структура, невиждана досега. Искат да натрупат някакъв опит в Украйна. Искат да направят цяла Западна Украйна униатска. И тогава нашите събратя, светогорци, епископи, които сега служат с ПЦУ, ще бъдат изненадани. Те ще видят, че епифанийците служат заедно с униатите. И тогава те ще трябва да се замислят добре. Дали сте виждали някога Онуфри да служи заедно с униатите? Онуфри може и да участва в някое общо събитие с тях, но никога в тяхната литургия, никога в общение с тях. Такова нещо е невъзможно да си представим. Въпрос. На 27 май 2022 година в Теофания се проведе поместен събор на Украинската православна църква, на който бяха взети редица решения. Едно от тях беше връщането към древната практика на поменаване на патриарха. Сега свещеника поменава управляващия епископ и блаженнейши Онуфри, а той поменава патриарха заедно с другите предстоятели на църквата. Второто решение беше относно мироварението. И третото решение за откриването на енории в чужбина. Какво е вашето отношение към подобни решения? Отговор на митрополит Неофит. Второто решение за мироварението, това е правото на всяка поместна църква да взема миро непременно от православна църква. Църквата в Кипър на времето е донасила миро от Константинопол. След това за известен период е донасила миро и от Антиохия, а понякога го донасила от Йерусалим. Ако един ден църквата в Кипър реши да направи това, тя ще може сама да извършва мироварене, както например сама извършва божествена литургия. Това е канонично. Особена почет и уважение, когато се взема миро от исторически център, като например Константинопол или Йерусалим, майката на църквите. Решението за мирото е правилно и според мен дори малко закъсняло. Онуфри и неговият синод можеха да вземат такова решение по-рано. И това решение те трябваше да вземат още преди началото на войната. А отговорът ми относно мирото е отговор на другите два ваши въпроса за каноничността. А сега и аз ще ви попитам. Защо уважаемият митрополит Онуфри и вашия синод не си направиха труда да поискат автокефалия от Руската църква? Много православни епископи си задаваме този въпрос. Може би ако бяха взели това решение предварително, можеха да се избегнат много проблеми. И защо московският патриарх Кирил не предвидя това?